ради вас. Не ради, ами ни даде какво ли диемите и ги продадем и после идеме у Ариана да видим Белово. Това е друго. Значи си стипендията, тук си походи за целия месец и после наложи се нещо, да го ходите и айде, имам байлба. Заради пушенето си да слушай за пари. Ти са всички, ама не го утилизирали, а откачек са поет. Да знаем. Срещна ни тук при Ловно среща. Какво да го гледаш? Какво на магазин да? На имаща на едно Ловно среща. Значи вече. Айде, къде страна ми избавя? Не да ме закуси, не рекам, тук паше шари. Да знаем, ако закусиме, да нямаме влака, който ще дойде, да беше 2 часа. Сега вече паса. Значи оставя банеш това вече. Ей! Почваме своя стана, и накрая станаме и ще тръгнаме. Ни плащаме, ни нищо. Но тогава беше към хейт. Това само викат какво. Посрите какво има там по население. Ние ще ги управител, ето келнери. Значи, когато те гласим, те ги оставят. Мачори. А она е една... Трябваше да жие драк.